Да, много яко стана. Бас, голямо викане, не чуваш ли? Не. Е, ба. То шуми, бе, като вървиш, то шуми. Ние минаваме една трета от пъти. Ба, аз до сега съм се чистил от сняг. Ба, мога да измърсвам. Мале, аз си взема, аз такива ще виж какво става. Право водница. Краката ми ще да ми се стопват на пълно лежите. Ми, ако искаш да ходим малко. Ще ходим, те не мисто се стопват. Ами да ти дам, имам и ни такива за затоплени батерии.